Давай!
Иди, Кристиане! Той да ни я върнат евентуално. Ама те са се класирали да пресират. Не знам дали разбраха децата ми. Трима души. Чакай да видим какво се изпълнява в такъв случай, че тая разновидност не я бях виждал. Чиловерт ли беше? Как беше? Красимиров, отивай на страната! Бързо! Хе-хе-хе.
Браво, Пепи! Кемо Путин не коре, той закусвал. Дето има сила да я ритне. Абе, гледай се, бе, Вили, бе! Тръгвай!
Имаш удар. Точно така. Напред. Вратар е вратар. Въгъл по край него, мърдалив. Ще питам аз тебе, ако така ти е за клубе. Ще викаш те така. Thank you.
Нищо, браво. Айде, че идва явка. Браво. Чист спагат, Марти. Ани, верно е мързелив. Съгласих се, че е мързелив. Да, бе, съгласих се, че е мързелив. Митко, айде, сега е момента да вкараш. Мите, сега е момента да вкараш. Но той е хитър, виж, ще ги бие да излезе, ако не я вкара. Радвам се, че те слушате, ако почне и треньора да слуша. Ако си я беше бил хубаво, а не да търси някакви ефектни голове. Трябваше още като тук не да я бие. Те няма да го чакат толкова. Браво, Ники!
Ей! Ники, не се плаши. Градата се удари. Браво, Мите! Бързо, плиз! Къде хукахте и двамата? Защото ако оставиш и виж как веднага някой ще извади. Много странно, те преди беше... А не, това Baby League-та си играеше, беше по-напред мрежата. Ама там си играеше така. Защото имаше мрежи отзад коридор. Thank you.
Ajde, Vili, kuva, potoča. Zimiro, kad smo volim. Ajde, to zemlji se rakšta, Zimiro. I pa. Ostaje. Иване, внимавай! Ние са пак тъчи мислите, как ви спомните, се чудите. Правда е некоя да са голямата романтика, некоя, като ходи по планините в Славарите. Да не се види по голямата. Явка, пробва я! Ajde, moci. Не е центъра веднага, бе. Айде, Моци, вратаря, ще ти даде възможност за гол. Браво, Вили! Айде! Сада, сада. Ама той трябва да си оцели вратата, не че беше сада. Мани го ему, гледаше ти в дясно. Yeah,
Виж, вече ни оглеждат топката. Вече ни оглеждат топката. Сигурно имат клещи за рязане. Емо, дебнеш. Ето я. Айде, Мите, пробвай го. Е, не беше асистент, сложи началото. Не избраш коремни преси, че не мога да пращаш там до вратата. Що да не вкараш? Като вратаря, като ти се... Ти бе гняви, бе.
сигурно може да е бил много хубаво, но това матч 6-7 пъти ни подари топката. Петко, що ти не чак там? Спрякон. Марто, за тебе, Марто! Нормално. После